съм те заборила. Ама, бабо, ма няма да ме забравиш. Аз съм на Сивкина лата внучката. Помниш ли ма? Сега се сетих. Сети ли се? Сетих. Пък това ми е голямото. Той порасна вече. Но то голямо момиче. Голямо момиче е станало. Виж как хубава мама имам. Ама помага за мъж. Помага. Ама хич не слуша, бабо. Моето е мъжко, ама хич не слуша. Ма те всичките са така. Те един ден, ако не слушат, 5 дена не слушат. Бабо, под касъра за мушка хич не слуша, не мога да се оправям с него. Ама сега, бабо, аз съм дошла днеска да си направим ядете както си е. Сега, дай да ти дам, бабо, този сапун, да си умиеш ръките. Хайде, бабо. Тук ода има ли в този покър? Който боли Има, за има. ода. Останала чешма е до ние се начака. Хайде, бабо. Ей, сега както пада вълдата сапуна, ей така бебета да излизат бърже. Амин. И за смехата е добре, пък и за барата е добре. Така, бабо. Жива и здрава да си, златни ръки имаш, бабо. Както на мен си спомагала, така и на другите булки да помагаш. Айде сега да си обришиш ръките тук на моята кърпа, че тая дет съм ти я донела, ти я дар. И аз съм е такава тая кърпа. Хайде със здраве да я ползваш. И чорапит нося, да ти мръснат ногите, бабо. Хайде сега, хайде. Ние ще дадем подарък, бабата е приготвила. Това на моето детенце. Ученцето ма, тя че гледаш. Така. Братче. Така. Хайде, бабо, жива и здрава да си. Хайде. Наша баба тук ще си водила малко медето да ти подсладиш бушичката. Тук ще госта е. Хайде. Синията го. Хайде със здраве. Хайде със здраве. Се ми викаше дъщерята, дай да ти вземе един голям телефон. Аз като им разбирам и се карам с стария. Ето го. Кой? Панчето, дъщерята. Чакай да я пусна на високо. Ало? Привет, маме. Привет, маменце! Как си, златна моя? Мамо, аз съм добре, но ми трябва помощта ти. Моята помощ, нали знаеш, винаги можеш да разчиташ на мен. Винаги свикна. Мамо, трябва да ми изпратиш един файл по почтата през компютъра. По-добре майко да ти пратя направо в компютъра. Мамо, аз съм на конференция в Лондон. Този файл остана в компютъра ми, в домашния ми компютър. Къде? Това е страшна дума за мен. Не. Дано сама намери решение на този проблем. Дано. Ало? Мамо, не ми затваряй телефона. Много те моля. Аз ще ти помогна. Ще ми помогнеш, значи. В такъв случай май и балерянче ще ми трябва. Ще ти потрябва, мамо. Да, ще ти потрябва. Айде, давай да караме, да видиме. Мамо, слушай сега. Не се притеснявай. Аз можех и сама да го направя, но нямам отдалечен достъп през прокси сървъра. Значи, ти майко на кого говориш там? На теб как? Слушай, да не си почнала пак да пушиш от уния веселите цигари. Не бе, мамо, не. Слушай ме сега. Всичко е просто. Сега, първо трябва да отвориш компютъра. Сега да оставя. Да отворя компютър. Не е ясно да се каже, ама... Как да го отворя този компютър сега? Мамо, отвори капака на компютъра. Капака. Тук изглежда като капака. Мамо, отвори ли го? Панче, като се опитвам да го отворя, нещо скърца. Ама не трябва да скърца, бе, мамо. Опитай от другата страна. Как ще скърца? От другата страна. Стана, май. Браво, мамо. Ти си ми умница. Как? Слушай сега. Сега,
трябва да включиш компютъра. Да включа компютъра. Добре, че имам и валидол. Как става тази работа, майко? Мамо, там има едно специално копче. Специално. Баче, тук има сурболюб копчета. Мамо, нашето копче е специално. То няма надпис. Виждаш ли го? Копчето няма надпис. Няма надпис. Ето го, ето го. Какво да го натисна? Ето така. Включи ли се? Не се включи. Голямо е. Мамо, ти натискаш спейс бутона. Нашето копче е горе в дясно натисни. Горе вдясно. Да. Горе вдясно. Ето. Я така, сега чакай малко. Включи се! Браво, мамо, ти си ми умница. Слушай сега, на работния плод има една папка. Виждаш ли я? На работния блок има една папка. Виждам я. В нея има един файл. В нея има един файл. Виждаш ли го? Виждам го, ма е празен. Абе, как празен бе, мамо? Там е отчета за декември. Мамо, Ванче, на работната ти маса има една папка. Взех я, отворих я, в нея има един файл, който е празен. абе, мамо, не на работната маса. На компютъра. Погледни, там има едни жълти квадратчета. Те се наричат папки. Виждаш ли ги? Виждам. Какви папки виждаш? Виждам. На едната пише XXL, а на другата пише работа. Маменце, работа ти трябва. Работа. На мен ли ми трябва работа? Ванче, аз майко съм пенсионерка. На мен работа не ми трябва. Остави ме да си гледам кефа на село. Абе, мамо, папка работа ти трябва. Папка. Папка работа. Виждаш ли я? Виждам я. Нали ти казах, че я виждам? Така, сега, слушай. Отвори папка работа. Да отворя папка работа. А как става тая работа да отворя папка работа? Маменце, на масата виждаш ли мишка? Слушай, моето момиче, аз вече настоявам и съм твърдо убедена, че ти пак попушваш. Ама, маменце, не е вярно. Слушай ме сега. Мишката е едно такова черно нещо, от което стърчи едно кабелче. Виждаш ли го? Черно нещо, от което... Да. Виждам. Така, маменце, сега. Размърдай мишката. И трябва да се появи една стрелкичка. Размърда ли я? Аз мърдам, обаче, освен мене, нищо нито се появява, нито мърда. Абе, маменце, една стрелкичка трябва да се появи. Слушай сега, вземи мишката в дясната ръка. И я издърпай в горния десен ъгъл. Да издърпам горния десен. Точно така. Издърпа ли я? Чакай, нали ме води миналия ден на невролог, боли на рамото, ама ще дърпам. Дърпай. Издърпа ли я? Издърпа тя. Стрелкичката появи ли се? Не! Маменце, ти провери ли дали опашката на мишката е включена в USB-то? Не, Ванче. Какво да е включена? Ванче, не знам какво е това USB, майко. Хайде да го оставим за утре, моля. Маменце, слушай, не, много ми е спешно, много ми трябва. Няма да го усложняваме, добре слушай. Под клавишите има един правоъгълник, виждаш ли го? Чакай. Така. Един правоъгълник. Точно така, плъзни пръста си по него. Виждам го, така. Така, плъзни пръста. Плъзгам пръста по него. Появи ли се стрелкичка? Появи се стрелкичка. Браво, маменце, ти си ми умница, браво на тебе. Така, сега, маменце, придвижи стрелкичката и така. И така. Така, слушай ме сега. Маменце, виждаш ли моят компютър? Моят компютър, виждаш ли? Ти тапачка ли ме нарече? Верно е. Седа тук аз от половин час. Държа телефонченцето ми като филия с лютеница и се опитвам да правя някакви безумни неща. Ама да ме питаш дали виждам компютъра, при условие, че аз седя пред него. Ама не бе, маменце, в моя компютър има моя компютър. Папка, моя компютър. Папка! Виждаш ли го? Да, виждам. Хайде сега отвори я. Така, значи, как да го отворя? Натисни върху правоъгълничето. Върху С стрелкичката. С стрелкичката. Така, отвори ли се? Не става. Колко пъти натисна? Натисни 2 пъти. 2 пъти натиснах, не става. Още веднъж. Още веднъж. То първи път. Не става.
Еми, от първия път на никой не му се получава сега. Ама ли, натискай, много пъти натискай. Отвори се ти. Отвори ли се? Какво виждаш сега? Какво виждаш? Виждам едни думи. Какво пише там? Пише. Записваш ли? Записвам. Форматиране на твърдия диск. О, не, по дяволите, нищо не пипай. Нищо не пипай. Мамо, нищо не пипай. Нищо не пипам. Ох, дишаме. Мамо, натисни кръстчето. Натисни кръстчето веднага. Натисна ли го? Прости ми всяко прегрешение. Мамо, натисна ли кръстчето? Натисна го, прекръстих се. Ако трябва и молитва ще прочита. Мамо, моля те, няма нужда. Затвори. Просто това кръстче затваряш с него. Как затварям с него? Затвори папката. Скъпи мои почитатели, това беше всичко на живо за днес. Ще се видим отново другата седмица във вторник по същото време. Мамо, какво става там? Източно българо-европейско време. Ти си говориш сама. И за тези мои почитатели, които още не са се включили в моя YouTube канал, Желязо си прави, включете се и също така ме последвайте в моя TikTok канал Баби Фитнес for Баби. Мамо, дай ми баба. Мамо, дай ми баба. Баба ти се е чалнала. Дай ми баба, чуваш ли? Дай телефона. Искам да говоря с баба. Внучката ти на високо говорител е. Знам как се прави. О, здравей, бабенце. Бабе, ти пристигна. Пристигнах. Ти не ме ли видя на Instagram? Локейшън съм ти пуснала. Ама, бабенце, нямам време да влизам днеска. Много те моля. Не ме търси на скайпа. Там не ходим вече. На скайпа. Добре, бабенце, виж, имам нужда от помощта ти. Трябва да ми изпратиш един файл по почтата през компютъра. Файл. По почтата или по Viber или на телеграмата. Всъщност, както ти е удобно. Няма значение, както ти е удобно. Добре, чакай да видя. Само той ли? Не, бабе, изпрати ми, моля ти се, и онези 2 PDF презентации. Знаеш какво? Ще ти включа TeamViewer-а, че ти да си ги пратиш сама. Много ти благодаря, бабче, много те обичам. Даже ще ти включа един VPN, да ни те проследят през Google и то с вече бил гей. Супер, бабче, супер, много ти благодаря. Много ти благодаря, бабче. Чао. Чао, бабче, обичам те, чао. Аз по европейски проекти се оправям. Виж какво? Другата седмица ще има компютърен курс в читалище. Вземи ела. Кметицата е поръчала всички баби да се образоват, да не се излагаме пред общината, де. Тогава Добре. Айде, че за 5 минути ми почва един зум по английски.